Уважаеми скъпи интелигентни българи, в Копенхаген съвсем наскоро се събраха лидерите на Европейския съюз. Основната им тема беше една – как Европа да стане отново силна. И само това признание вече е напредък, защото за да търсиш сила, първо трябва да признаеш своята слабост. Но както често става, осъзнаването идва твърде късно. Кризите на великите сили не чакат. Те се развиват бързо и дълбоко, засягат икономиката, политиката, самото устройство на обществото. И когато се закъснее, последствията остават за поколения напред. Днес Европа вече знае, че е в криза. Но това не е обичайната циклична криза на капитализма, за която Карл Маркс пише. Това е нещо по-дълбоко – криза на самата система. Тя започна да се заражда след Втората световна война и се ускори след края на Студената война. Засегната е самата икономическа основа – отношенията между хората, държавите и капитала. Такава криза не се лекува с експерименти. Тя изисква време, интелект и ясно мислене. Преди всичко проблемът трябва да бъде точно формулиран. Без това няма решение. Европа днес изглежда задава грешен въпрос. Тя гледа на себе си през своите комплекси, а не през реалността. Вместо да се изправи срещу истината, Европа търси удобното обяснение и го намира там, където не е. В Русия и напоследък в Китай. Но може ли някой сериозно да вярва, че Русия е причината за европейския упадък? Че един външен враг е виновен за вътрешната ни слабост? Истината естествено е друга. Европа е отслабнала, защото загуби увереността си, своите идеи и своята икономическа устойчивост, и своят суверенитет, защото се превърна в поле на интереси, а не на ценности. И когато политиците говорят за възраждане, но продължават да избягват диагнозата, това е като да лекуваш болест без да я назовеш. А болестта, приятели, е изключително тежка. Политическа кома, образно казано. Страхът от Русия се е превърнал в симптом на това заболяване. Европа проектира своите страхове върху другите, вместо да потърси отговор вътре в себе си, в своята икономика, култура и морал. Но няма лек без признание и няма сила без истина. Докато Европа търси врагове вместо решения, тя ще продължава да се лута в безпътица. Ще ближе старите си рани и ще се убеждава, че е права, макар да потъва все по-надолу. Истинският въпрос не е дали Русия е виновна. Истинският въпрос е дали Европа има сили да се промени. Да се откаже от илюзиите си, да погледне честно към себе си и да открие нов смисъл на своето съществуване. Само тогава може да стане отново силна. Не с страх, не с пропаганда, а с разум, мъдрост и смелост да признае своите грешки. Само така тя ще има път за напред. До скоро, уважаеми приятели. Благодаря ви за всичко.